Започна вече втория ден от срещата на върха на НАТО, която се провежда в новата квартира в Брюксел. При влизането си тази сутрин за поредната сесия българският президент Румен Радев каза, че се надява днес да се постигне консенсус по въпросите, които вчера предизвикаха напрежение, а именно заделянето на 2% от брутния вътрешен продукт на всяка държава за нуждите на отбраната. Не мога да кажа, днес гледаме все пак важни теми, като Украина, като Грузия и Афганистан. Надявам се да има консенсус по темата за вноската към НАТО. По-точно националните бюджети. Да. Вечерите по Хурмати са традиция за срещите на върха на НАТО. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов взе участие в тази на своите колеги, които обсъдиха всички въпроси, свързани с повишаване на готовността на Алианса, като неотменна част от способността за отговор. В изказването си министърът на отбраната Каракачанов е подчертал постигнатите позитивни резултати в интегрирането на различни елементи от архитектурата на сигурността на Алианса. Министър Каракачанов е подчертал наличието на политическа воля в изпълнителната власт на България за национален принос, чието конкретни измерения ще бъдат съобразени с темповете на изпълнение на проектите за модернизация на въоръжените ни сили. Министър Каракачанов е открил още военната мобилност като един от интегралните компоненти на всестранното осигуряване и е подчертал необходимостта от оптимизиране на бързо действие на системата за вземане на решения в колективен формат. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг иска да склони лидерите на страните членки да финансират афганистанските сили за сигурност до 2024 година. Това финансиране възлиза средно на около 1 милиард долара годишно. НАТО потвърди готовността си да приеме Грузия в Алианса, съобщи още Йенс Столтенберг. Пактът държи Грузия да съществува в международно признатите граници, включително с регионите Абхазия и Южна Осетия. Грузия ще се присъедини към НАТО. Вчера съюзниците го потвърдиха. Съюзниците са впечатлени от размаха на грузинските реформи и очакват те да продължат. Напълно подкрепяме евроатлантическите стремежи на Грузия. Македония, от друга страна, която бе официално поканена вчера да започне присъединителни преговори, ще участва днес на специална церемония в момент, когато Алиансът се готви да се разрасне до 30 нови държави членки. Срещата на върха за българската делегация ще завърши с двустранен разговор между българският президент Румен Радев и турският му колега Ердоган. Среща случила се в последния момент. По време на нея те ще обсъдят двустранните отношения, миграцията, енергетиката, както и въпросите за сигурността в нашия регион. Очаква се да бъдат обсъдени най-различни международни теми и така срещата за България ще приключи.